Близнаците са една от най-интересните и непредсказуеми зодии. Ето 5 факта, които ще ви изненадат. Не случайно символът на тази зодия са близнаци. Те могат да бъдат изключително социални и забавни, но в следващия момент сериозни и замислени. Близнаците са под влиянието на Меркурий, планета на комуникацията и интелекта. Това ги прави страхотни в разговорите и много бързи мислители. Близнаците обожават новата информация. Те винаги искат да знаят всичко и затова често прескачат от една тема на друга. Близнаците лесно печелят приятели. Те са забавни, остроумни и винаги знаят как да разведрят обстановката. Числото 5 носи късмет на близнаците, защото символизира движение, свобода и промяна, точно каквито са те. Познат ли ви е този характер? Ако сте близнаци или познавате такъв, споделете в коментарите.